Здравейте хора, аз съм Дан Геймър и буквалния смисъл преди около половин час стартнах едно сървърче и не съм направил кой знае какво. Там направих някаква къщичка маничка, но не е нищо особено. Тавана сега трябва да я направя. И да, така. Тук отзад има една нива. И да, това е. В този епизод ще оправяме самия таван и някои други неща. Между другото, този сървър ще бъде отворен. Ще измислим някакви часове. IP-то му ще бъде долу в коментарите. И на някой стрим или нещо такова ще може да играете с нас. Какъв то звук? Кой дърдори тука? Кой си ти? Благодаря, но господин Скамас, кой сте вие? Добре. Да, хора, линк за неговия канал ще бъде долу в описанието. Какво? Ще правим таван. Добре, сме двамата таван. Ходи за камъняци. Слабове. Не знам, може би. Това тук е грешно, много тъпо направено. Сега, чакай само да направим тук таван. Да, решихме просто да се установим в началото под земята и намерихме разни неща. И ако сега още не сме играли, купете тази табанка. Ударете я, ударете чана. До толкова, че да се щупи и вече да не е възможно да го удряте. Да, ударете я, да. Ага, оправи се. Тежко да не ударя, да бъде тази капанка. Имаше нещо да намерихме едно село, ето на там, към Сахарата, имаше едно село, отнесли го, ама нямаше нищо интересно. Аз не съм ходил на там, после може да отида, да погледна. Той ходи за храна да търси. Да, тук нямаше и храна, не няма да храна повече. Кога ще съм надолу да чакам, проши да взема чака храна. Да, ето тук, ето това дърво, по дървото има там шапка. Да, не ми зависи, защото очаква да се загубиме. Да, по това смисъл се изгубихме и около 4-5 минути се лутахме и се чудехме как да излезем. Ама все още няма година, защото има неща.
Да. Покриви. Ние понамерихме малко айрон, около 20-30. Кое? Редстоун, който е безполезен. А, не. По-нататък ще има разни врати и тайни глупости. Да, те е глупости. О, защо ми е облакна? Обаче, след като сървърът е отворен, разбира се, има и някои правила, които трябва да спазвате, за да не ви кикваме и блокваме. И така, сега ще ви кажем като цяло какви са. Нямате никакви права да крадете от другите хора. Това е едно от най-важните правила като цяло. Никакво крадене. Чули, Вики? Да, ме ясно. Не да се служа в тази, где може да изчитувате. Кипи, Оле, аз съм имал кипи, но пенеш и да. Оле, не може. О, да, даже не едно. Сега на мен ще ми трябва още съвсем малко кабълстон. Аз имам предложа да си дам направо. Да, ела, дай. Имам 30 май, не, имам тази 30. Ага, ти слабове си направил. Да, точно това гледам, че си направил. Тук надолу в камина трябва да сложим стълби, само ще трябва малко повече да се изкопае. По-подно, но ще скрам. Тук навещче. Да, благодаря. Така. Да, крафтинг тейбъл, няма да се набра една таба на тези. Да, да се набра малко една брата, че без брата не може. Ако има да може, добре, не? Така. Дай малко намали. Малко намали. Добре, айде. 10. Някое готино мапче. Да. Всичко зависи от вас. Сървър, между другото, тук някъде може да си направим едно общо селце, или пък всеки да си прави собствени бази. Да. Ще определим някое място за център и там ще бъде огромен площад, на който ще има сергии. Всеки ще може да си направи сергия и да търгуваме. И тук ще където виждате в момента, спаваме едно, тук спаваме
Ми не знам, аз се спалнах ето тук. Аз ето тук се спалнах. Да, да, при нашите, при тези сървъри се спавваме в някакво определено поле, но не на определено място. Аз ще хода до това, до пещерата, да взема малко храна. Да, аз ще опека малко. Доста. Имаме гринстоунове. Това е яко. Имаме гринстоунове. Такова за... е такова нещо. Е такова нещо. Знаеш ли, че е тук и майо? Това е добре. Дай сега аз почвам от леглата да пренася. Ти направи някакви врати тук за къщата. Добре, само да сложим пясък да печеме. За прозорците ще се пак не нужи. Да, ако имам дърво, ще направя. Ама няма какво, ще е въпрос. Дай от това, където беше по-тъмното. Нали, до нас имаме такова. А капчета? Да, то е... Не. Сега къде се пада обаче? Аз поне мисля, че това беше малко по-тъмно. Не, не е по-тъмно. Това бе обикновено начин. А да, малките зомбита са най-бъгнатия моб в играта. Да, имам при теб. Така. Така, една печка. Пода ще бъде такъв. Няма смисъл. Окей, айде, да ви слагай. Смотри, ще ви щупим малко, че трябва да сложа замиги. Пода да го направи. Не, тях няма смисъл. Да, да, но имам предвид, вътре просто ни трябваше пот. Отвън за преша плейтовете, това си е добре. Горе-долу, бива, не е лошо.
аз взех стъклото. Там беше в третия беше ами, аз ще взема да беше заради много на там. Често трябва да го преносим, но първо трябва да го изпразним. Да, и сега малко тук. Първо ще направим тук един чест. Това се сега. Ще направим два честа. Ето тук един чест, нали двоен чест. Така, над къде? Чакай се. Ами, тук при прозорец. Не, е тук, виж, къде е сега. Не, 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 виж, виж, аз имам друга идея. Мръдни се, мръдни се. Виж, да. Ето тук долу ти слуша чест. Чек. Ага, да, така. Да, ти имам предикатът за другия чест и да. Само аз малко да се разтоваря в този. Да, ясно. Значи, пустим инвентара тук за друг взимам всичко останало. То колко минути ще е това? Вече колко станаха? Чакай само да... Не знам колко станаха. Горе-долу колко започнахме? Не следях че за... Значи още малко. Да, още 5 минути. Дори 15, айде. И дори 12. Сега. Това обаче ще го щупа, ще го сложим по друг начин. Добре. Е така стана готино. Сахарата. Да, сахара и пустини. Еми, да, реално сме на идеално място. Да, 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 има и такова. Само ни ги дърве, но те са най-яки. Нали? Та къща ще стане доста готина, ако беше от тъмното дърво. А, скриншот ли правиш ти? Да, да. Еми, според мен се получи тук, къде ти казах навещето, сега ще сложим нещо за подобие на стол. Чакат, ние не може сега да влеземе. Едно навес. Това е просто навесче да дойдеш и да си седнеш и да си ядеш. Аз ще погледна във водата, ако има клей. Да, и това също ще е. Да, това аз го намерих тук. Да. Скоро ще има епизоди на всичките, има горната вида.
да. Аз мога да снимам още някои игри. Да, стримове на Fortnite задължително, но по-нататък. Между другото, аз ще си правя фейскам ревю на 300 абоната, така че... Давайте. Да, ще поизчакат малко. 300 абоната, фейскам. Ние може би трябва да го направим по друг начин, защото там изглежда доста странно. А, онова, а подземието. Така, вътре... Ами, ако искаш да се накираме? Да, само да сложим точовете. Ела, застани тука до мен, застани до мен. Да, там ударете я. Ако самия клип, разбира се, ви е харесал, ударете по едно лайкче. Да, и също не забравяйте да влезете в серверът ни. Линк в описанието. За IP-то. Линк? Не, ами... линк. Ами, аз бях Вики, Бог, Заброс и това беше. И да, това беше и от мен. Аз бях Дан Геймър, както много от вас ме познавате. И да, това беше от този клип. Чао!